Хора, аз съм Мартата ТВ и днес ще направя нов епизод на Майнкрафт. Стъмнява се вече. Вижте, че са много яки. Чакайте, хора, сетих се нещо гениално. Макирката ми е свършила. Нямам ли... Аз мога да си направя друга. Ама... свърши тая. Пък сега. Добре. Не тук, някъде на подсветничко. Ей там горе. Уху! Ей тук ще го изкопая. То малко е копано, затова и тук на подсветничко. Клейове! Тя почти ми свърши кирката и вече ми свърши кирката. Уй, направих си нова. И купах сега. Всичко са пивни. Брадвата ми е изхабена, ама не е напълно. Тя може още малко. Тъпото е, че сега нямам факли. А се вижда гадно. Имам ли факли? Не. Боже, вижте колко гадно се вижда на записа. Не е много качествено, но бива. Може да се види за какво става въпрос. Това ще е епизодчето, скоро ще свърши. Това ще е кратко епизодче на Майнкрафт. Да видим дали ще ни стигне мястото сега. Легло. Тън. Да, стига ни тън. И честа отгоре, върху тях. Мисля това да е от епизодчето. Краткото епизодче. Така малко. Хоп. Обърках цвета. Арбе. Къде отиди? Ето го. И това тук. Сега тук също. Това тук и това е тук. Да крафтнем едно нещо. Не мога ли бе? Няколко е такива. Мисля това да е от епизодчето. Да, това беше. Аз бях Мартата ТВ и чао!